Здравейте всички, добре дошли в нашия канал, където ви предлагаме истории, които имат значение и вдъхновяват промяната. Знаете ли, че над 1,5 милиона израелци или приблизително 20% от населението живеят с увреждания? Това е значителна част от общността и е важно да разберем въздействието и историите зад тези числа. Това е вярно. Увреждането не е просто статистика, то е втъкана нишка в богатия гоблен на израелското общество. Тези хора са наши приятели, членове на семейството, колеги и съседи, които допринасят за жизнената култура и многообразието на Израел. Ето нещо интересно. По-голямата част от израелците с увреждания ги придобиват по-късно, като само 20% се раждат с такова. Това означава, че увреждането може да засегне всеки на всеки етап от живота, което го прави универсален проблем, който изисква нашето внимание и подкрепа. Получавате това почти половината лице с повече от едно увреждане. Това добавя нива на сложност към ежедневието им, но също така демонстрира тяхната невероятна устойчивост и сила. Това е много устойчивост и сила в една малка страна, а духът на постоянство и нашата решителност са наистина вдъхновяващи и служат като напомняне за човешкия капацитет за преодоляване на предизвикателствата. Но това, което прави Израел наистина специален, е невероятната мрежа за подкрепа, която съществува за хората с увреждания. Тази мрежа е доказателство за колективните усилия за създаване на приобщаващо общество, където всеки може да процъфтява. Нека хвърлим светлина върху някои от водещите светила в тази област. Тези организации не просто предоставят услуги. Те трансформират живота и изграждат по-приобщаваща общност. Първо, Израелският Национален застрахователен институт или Бетуа Луми. Те осигуряват жизненоважна безопасност, предлагайки финансова помощ на хора с увреждания. Тази подкрепа е отрешаващо значение за подпомагане на хората и семействата да се справят с допълнителните разходи, и предизвикателствата, които идват с уврежданията. Те осигуряват жизнено важна защитна мрежа, предлагаща финансова помощ на хората с увреждания. Тази подкрепа е отрешаващо значение за подпомагане на хората и семействата да се справят с допълнителните разходи и предизвикателствата, които идват с уврежданията. След това имаме организацията АКАТ. Те провеждат програми за социална и професионална рехабилитация, снабдявайки хората с инструментите, от които се нуждаят. За да процъфтяват. Тези програми са предназначени да дадат възможност на хората с увреждания, като им помагат да придобият независимост и увереност. Те провеждат програми за социална и професионална рехабилитация, като предоставят на хората необходимите инструменти, за да процъфтяват. Тези програми са предназначени да дадат възможност на хората с увреждания, като им помагат да придобият независимост и увереност. След това има дебат, Шапиро рехабилитационни центрове ли са? Те предлагат образователни и терапевтични услуги давайки на децата с увреждания здрава основа за бъдещето. Тяхната работа гарантира, че всяко дете има възможност да разгърне пълния си потенциал, независимо от способностите си. Те предлагат образователни и терапевтични услуги, давайки на децата с увреждания здрава основа за бъдещето. Тяхната работа гарантира, че всяко дете има възможност да разгърне пълния си потенциал, независимо от способностите си. И да не забравяме Шалва Organization. Посветен на хората с интелектуални затруднения, Шалва предоставя изключителни грижи и подкрепа. Техните програми са предназначени да подобрят качеството на живот на хората и техните семейства, като насърчават чувството за общност и принадлежност. Посветен на хората с интелектуални затруднения, Шалва предоставя изключителни грижи и подкрепа. Техните програми са предназначени да подобрят качеството на живот на хората и техните семейства, като насърчават чувството за общност и принадлежност. Всяка от тези организации е фар на надежда и овластяване. Те правят осезаема разлика в живота на хората с увреждания, показвайки, че с правилната подкрепа всеки може да постигне страхотни неща, но работата не спира до тук. Винаги има какво да се направи, за да се гарантира, че всеки човек с увреждане има достъп до ресурсите и възможностите, от които се нуждае, за да успее. Заедно можем да изградим по-приобщаващо. Където всеки има възможност да разгърне пълния си потенциал. Това изисква колективни усилия от отделни лица, общности и организации за създаване на среда, която цени и подкрепя разнообразието. И така, как можете да се включите? Останете свързани, следвайте ни в социалните медии за вдъхновяващи истории, ресурси и начини да се включите. Вашата подкрепа и ангажираност могат да направят реална промяна в живота на хората с увреждания. Следвайте ни в социалните медии за вдъхновяващи истории, ресурси и начини да се включите. Вашата подкрепа и ангажираност могат да направят реална промяна в живота на хората с увреждания. Нека се обединим и направим разликата заради 1,5 милиона причини, които наистина имат значение. Благодаря за гледането. Останете вдъхновени, ангажирани и не забравяйте да харесате и да се абонирате. Вашето участие е от ключово значение за изграждането на по и подкрепящо общество за всички. Останете вдъхновени, ангажирани и не забравяйте да харесате и да се абонирате.